Има един град в България, който е по-различен от всеки друг. Атмосферата, която притежава, му е наложила прозвището на европейският град в България. А неговите граждани с гордост го наричат Малката Виена. Този аристократичен град на брега на Дунав е Русе, а разположението му на брега на реката далеч не е единствената прилика с австрийската столица. Предстои ни кратко, но вълнуващо приключение в града на първите неща, чиято архитектура е само едно от доказателствата за желанието на русенци да следват примера на виенчани. Русе впечатлява с уникалната си архитектура – дело на австрийски, немски, италиански и български архитекти. В града има над 260 архитектурни паметници на културата, 13 от които са с национално значение. Несъмнено една от най-забележителните сгради е тази на доходното здание от 1902 година. 7 фигури красят величествената фасада. Те са символ на изкуството, науката, земеделието, занаятите, търговията, отбраната и свободния полет на духа. В непосредствена близост до доходното здание се издига един от символите на града, а именно паметникът на свободата, охраняван от 2 бронзови лъва. Единият разкъсва с зъби робските вериги, а другият пази меча и щита на свободата. Съдебната палата е още една от сградите с впечатляваща архитектура, а местоположението й срещу паметника на свободата вероятно не е случайно. Посетителите на града могат да се насладят на спектакли на Русенската опера, която е една от водещите в страната и се помещава в емблематична за Русе сграда от 1955 година. За града с хилядолетна история по атрактивен начин разказват Историческият музей и Екомузеят с аквариум. Над 140 000 експоната могат да бъдат разгледани в регионалния исторически музей, а среща отблизо макет на космат мамут, както и единствената в света цялостна част от друг вид мамут, гостите на града могат да видят в Екомузея тук, на площад Александър Батенберг. Не случайно, в града на първите неща се намира и музеят на транспорта. Именно между Русе и Варна е изградена първата железопътна линия в България. За любителите на градски легенди, посещение на къщата музей на градския бит на Русе би било интересно преживяване. Известен още като къщата на Калиопа, построена през далечната 1864 година, музеят привлича жители и гости на града с интригуващата легенда за любовта на управителя на Дунавския вилет Митхат Паша към Катерина Калиш, съпруга на пруския консул. Паркът на възрожденците също е неизменна част от историята и живота на русенци. Както подсказва името му, тук е съхранена паметта за героите от национално-освободителните борби. Пантеонът на възрожденците, който е неделима част от парка, съхранява тленните останки на наши герои като Тонка и Никола Обретенови, Захари Стоянов, Любен Каравелов, Стефан Караджа, Панайот Хитов. Построен през 1632 година, православният храм Света Троица е обявен за паметник на културата от национално значение.
Непрестанно се полагат грижи за съхранението и обновлението му, за да бъде запазен за идните поколения като една от най-старите сгради в града. Католическият храм Свети Павел от Кръста, построен през 1892 година, съхранява най-стария запазен орган в България, който е и единственият с пневматична трактура в Югоизточна Европа. Благодарение на плавателните води на река Дунав, между Русе и Виена започват търговски взаимоотношения. А по-заможните русенци често пътували до западноевропейската столица. Днес всеки русенец или гост на града може да се разходи с корабче по Дунав и да се наслади на прекрасните гледки от двете страни на реката. Не пропускайте да се разходите и по обновения кей, както и да се полюбувате на красивите залези над Дунав и обаянието на града през нощта. Парковете на Русе също са атрактивни през всеки сезон. Паркът на младежта е предпочитано място за спорт, разходка и отдих за малки и големи. Емблематични за него са вазата, розариума и атракционното влакче за разходки. Едва на няколко километра от града, в близост до река Русенски лом, се намира единственият в страната действащ скален манастир – Свети Димитър Басарбовски. Той е изграден през 8 век, а в края на 20 е обявен за археологически паметник на културата. В скалите на живописния каньон на река Русенски лом се помещават множество малки църкви, параклиси и килии, известни като Ивановските скални църкви. Този популярен туристически обект е включен в списъка на световното културно и природно наследство на ЮНЕСКО и е един от 9-те такива обекта в България. Средновековният град Червен е пир за всички сетива. Разположен на 35 км южно от Русе, далеч от градската оживеност, крепостта успява да премине през 7-вековна бариера и да поведе своите посетители назад към далечния 14 век. Вълнуващ и мистериозен. За любителите на качественото вино, на 30 на километра от Русе по пътя за София, край село Мечка има един оазис на спокойствието и красотата. Винарски комплекс 7 поколения е разположен сред нискохълмиста местност с панорамна гледка към залеза на фона на лозови масиви и река Дунав. Смели войни, местни търговци и занаячии, бойни техники и въоръжение връщат посетителите на римския пазар на крепостта Сексагинта Приста в епохата на Древен Рим. Крепостта е съществувала още през 3 век преди новата ера, където траките са извършвали таинствени обреди и култови практики. Наименованието Сексагинта Приста в превод означава пристанище на 60-те кораба. От традиционния римски пазар се пренасяме директно на фестивала на торта Гараш. Сладкото изкушение е дело на Коста Гараш, който създава най-известната българска торта в луксозен хотел в центъра на Русе през 80-те години на 19 век. Русенци и гости на града не пропускат и добилия голяма популярност международен фестивал «Живи статуи». Той събира артисти от цяла Европа. Също емблематични за Русе събития са туристическото изложение «Уикенд туризъм» и фестивалът на туристическите анимации. Дрифт шоу, офроуд, тунинг изложение, картинг, автокино и светлинно шоу събират хиляди посетители на международния тунинг фестивал «Маска». Това е един от най-големите и иновативни тунинг фестивали в България, а концепцията му го отличава от всички останали. Така приключва нашата кратка обиколка, с която ви представихме своеобразен исторически и културен калейдоскоп, както и пъстра палитра от събития от Дунавската столица на България. Защото Русе не е просто топоним или географска дължина, а изживяване, в което си струва да се потопите,
за да разберете в пълнота духът на българина и на България. Градът на първите неща ви очаква.